Я гледайте сега какво има тук като информация да коментирате малко. Мъри отдавна има предварителен договор с АПОЕЛ. Еми, ако има успех, има пожелава. И аз се присъединявам към Бошко. Вие знаете ли за нещо такова? Има пожелавам да се падне евентуално с Левски в Европа. И аз много искам да се паднем с АПОЕЛ. Аз първо искам се класираме за Европа и тогава се падаме. А, да, ако се класираме. АПОЕЛ Никозия. Кой на море в Кипър? Ай, уникално. В Кипър ще бъде топ. Не Тел Авив. Не става въпрос за АПОЕЛ Никозия. Значи има някаква такава информация все пак. Е, днеска излезе, че Мари ще бъде в АПОЕЛ, ама не знам. Той Левски си има, доколкото знам, треньор вече с предварителен договор. Става въпрос за Саво Милошевич. Така, а че... Това пък отговаря, че е поел иска треньор на Партизан. А кой е треньор на Партизан сега? И аз не знам кой е треньор на Партизан. Сигурно Мари Стоев. Според мен е Саша Илич. Ох. Не знам кой е треньор на Партизан. Момента между Левски. Но преди 8 часа, ми излиза информация, че Партизан следи ситуацията с Саша Илич и иска той да бъде новия треньор на отбор. Добре, значи стана един любов. Той Саша Илич. Саша Илич винаги ще е добре дошъл в Партизан. Е, но ако Партизан го иска. Това, както то, това е малко. Топчов Левски. Да. Е, какво? Той ме е бивш футболист, те си го обичат. Същото е. Добре, да разбираме, че Мъри няма тогава да остане в българския футбол, както говорихме преди седмици, че Ботев Пловдив може да се възползва от неговите услуги. Евентуално. Е, май не. Май не. Атанас Сенов казва само да не се падне с малтийски отбор преди това. Най-вероятно става въпрос за Левски. Първо, доколкото гледах, няма как Левски да се падне с малтийски отбор. И второ, ако има как, дано, защото гостуването в Малта го предпочитам пред абсолютно всичко.